или иначе би следвало да се действа в посока успокояване на хората и най-важно, което е да не се допусне каквото и да било влошаване на икономическата ситуация в конкретния случай с животновъдството в България. Значи, икономическа ситуация с избиването на животните и с разходите по избиването и изобщо трупозараването и прочее, тя подобрява ли се или се влошава? Това, че това семейство остана без поминък, това подобряване или влошаване на икономическа ситуация? Защото котото беше радетел, ами май трябва да се избият, защото ако пламне България, не ми се мисли. Коце, наистина не е твоя работа да ги мислиш тия работи. Ти нямаш оборудване, нямаш познание, нямаш знание да ги мислиш тия работи. Не ми се мислило, ако пламне. Няма да пламне България, не е твоя работа ти да го мислиш, наистина. Не е твоя работа и да го обсъждаш, да ти го съобщя. От позиция на ветеринарен лекар ти го съобщавам. Не от позицията на човек, който ти е помагал над 5 години. По всякакъв начин. Ама да се успокоили хората, сега е психотерапевт. Почне така, нали? Седни, така, успокой се, вземи си въздух, пини вода. Това така ли ще ги успокоя? Тия хора останаха без поминък. Избиха им животните заради някакви ушни марки. Останаха без поминък с малко дете на ръце, на жената. Иди ги успокой, бе. Иди ги успокой това семейство. Бръкни в субсидията на Възраждане, дай, кажи, ей с тия пари си купете 85 овце, ако има откъде, и продължавайте поминък. Ей, това ще ги успокои. Айде, бе, коце, няма да стигне субсидията ли? За 85 овце. Иначе трябва да ги успокоим. Трябва да ги успокоим. Почваме да ги успокояваме. Пред много години, ей, сега ще ги успокоим. Това, което научихме днес и което е много притеснително, защото няма да е само единствено в тази посока, е, че Румъния днес, забележете, е забранила вноса на свинско месо от България, защото в България има чума по... има чума по овце. Чухте ли го? Румъния от днес забранила вноса на свинско месо от България, защото имало чума по овцете. Защото ако кажете, че се объркал, искал да каже, че са забранили вноса на овче месо от нас, аз да ви кажа, ние внасяме от Румъния. Ние нямаме толкова овце, че да изнасяме за Румъния, откъдето внасяме овце. В случай, че се объркал, имам предвид. Приемам, че се объркал. Защото да имаме чума по овцете, пък да ни забранят вноса на свинското, не знам на вас как ви звучи. Аз няма да говоря този път. Това, което сте го каза, нали го чухте? Затова го прекъсвам, да не го забравите какво е казал. Нали го чухте какво каза? Продължаваме нататък. Къде е връзката между овцете и свинете? Усечи се. Усечи се. Това, което ни каза министъра. Министъра? Що министъра ти го е казал? Що не питаш министъра, бе, човек? Ти поне можеш да си говориш с министъра, деца казва е така. Задай му въпроса, кажи му, Тахов, ти да не си препил, бе? Главата ли те боли, бе, човек? Температура ли имаш, бе? Какво ти е, бе, човек? Какви сте глупости, бе? Що не му кажеш, бе, коце? Иначе много огнени речи. Много огнени речи, много на място. С огнените речи нямам никакви въпроси, никакви забележки. Министърът така каза и той не може да разбере, но иначе излиза от министъра и тук, нали? И сега ни ги съобщава нещата. Да продължим. Ако това нещо се е направило днес от Румъния, можем да бъдем сигурни, че ще се случи от други държави, да не говорим, че в един момент рискуваме да получим дори санкции от Европейския съюз. Нещо, за което... И той тръгна на плащ с санкции. Какви санкции, бе, човек? Те не убиха животните, бе. Те не убиха икономиката, бе. Какви санкции? Няма да приемат нашите продукти от животински произход. Ние внасяме техните. Ние не произвеждаме достатъчно за себе си. Кой му трябва да изнасяш, като ти не произвеждаш достатъчно на себе си? Какви са тези санкции, бе? Не знам откъде ги измисли той тези санкции. Кого иска да плаши? И той тръгна да плаши. И той като генерал Мутавчийски. Смята, че като плаши хората и ще стане. Няма да стане. Особено по ветеринарни въпроси, хич няма да стане. Аз няма да позволя да стане. Ако не се усетили вече и без това, де. Нещо, за което не трябва да допускаме и за което нашето правителство трябва да се бори да не се случи, защото накрая ще се получи така, че заради няколко заразени овце. Кои са заразените овце, бе, човек, като всички са живи и здрави? Пак продължава да каканижи всеки път за заразени овце. Въпреки, че знае прекрасно, че няма такива. Прекрасно го знае. И виждате, в няма 4 минути е цялото видео и мъничко колко пъти вече заразените овце. И той бил борец с статуквото. Сериозно. На думи да, а на дело нали го виждате? Това вече е по същество. Това не го говори в момента е по същество. Това. Всъщност, да, вие го гледате тук. Това в момента е по същество. Това нещо. Иначе борец с статуквото. Ау! Ще ги вкараме в затвора, нали? Тия. Бандата на Ocean.